Свързване на Wi-Fi модул с приятна горитка VFire. Става последния начин. Натискаме менюто. Отиваме надолу. Нова Wi-Fi мрежа. Стрелката надясно влизаме. Стрелката надолу натискаме. В момента модула се свързва с платката и се активира. Натискаме надясно. Започва да търси мрежи. Намира нашата мрежа. Тази е нашата. С стрелката надясно влизаме. Стрелката надясно пак. Карваме паролата. Натискаме дясно менюто. Изпраща се ето. Свързва се с нашата мрежа. Ето тук показва, че е свързано с мрежата. Сега натискаме стрелката надясно. Още един път надясно и сега надолу. Ето това тук е. Горе е едито на мрежата. Където го вкарваме в приложението. Това е по настройката.